в началото няма кой да ви са, да каже, ама системата ти работи, или Радостин Стойчев да каже, работи с Матей Казийски, ако не ти повяра на системата. Първо да види резултати. Той е най-големия неверник, който съм виждал сред треньори. Винаги се съмнява, винаги пробва, всичко пробва върху себе си, всичко го обработва, но накрая стига до правилното решение. Същия е Матей Казийски. Ако не беше Матей Казийски, аз нямаше да изобщо да си ми хрумне за сета за 2D, 3D упражнения в 2 или в 3 равнини. Защото той прави всичко, което му даваш и иска по-сложно, по-сложно и това го нахъсва. И ти трябва да мислиш. Тоест ти трябва да го измислиш. Ако един човек иска да постигне нещо, той ще си пробва, ще чете, ще се интересува, ще обогатява културата, знанията, ще пита, ще се допитва. Тоест, искаш ли, ще ти се даде. Ще получиш. Ще получиш. Споменахме спортисти от световен калибър, като Радослав Янков, говорихме, Матей Казийски, Мария Гроздева и така нататък. Какво е общото между тях, което сте забелязвали така във вашата работа? Манталитет, начина на мислене. Той с мисълта мисли като за шампион. Той е за победител. Шампион. Аз изпомням един от най-проблемните хора, с които са работил, за треньора, беше Ngapeth. Волейболист. Хич не го харесвах. Французина. Помпан. Надут. Идва на тренировката, леко пинал. Идвал бе. Но изключително се раздаваше в тренировката. Той, колкото по-сложни неща му дах, толкова повече се нахъсваме. Изпотява се, ама зачервява се и накрая ти благодари. За това, каквото си направил с него. Тоест, такива хора, ти като ми създава трудност, ти виждаш, че той е боец. Той е създаден боец. И викам, тогава Радо Стойчев беше в Модена и треньор. И викам, бе, стига, бе, виж, той се раздаеш и си масите си изпочупи, си изядеш си мрежата. Той се раздава тотално. Видете ли, е такива хора искаме.